this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Добро да сте още на епизода на Бонус Спаски. Днес играме Runner, епизода 4 на моят канал. Добро. Значи, играме Runner, с задоволство съм ви кажал то. Значи немав що да играм, зато избрав Runner. Си рекол за микробетъл, айде пък вчера снимав, що да снимам, ствари не що да играм, па и играм и снимам. Чува бе? Бати лаго. Добре, тук да не лага, така ки победа. Айде вин че дай ми. Дай ми вин говедо. Добре. Добро, опа! Оп, добре. Са, чекайте малко. Оп, добре. Добре. О, what? Fuck it. Айде бе, пани, вин! Добре, брат. Панах. Добро, няма връзка, винче. Добро. Една вин да видим нещо. Значи, дечки, от нещо се предомисли, дека няма да снимаме 5 рунди. 3 ке снимам. Много са 5. Ай, трябва да ги видим сите за това. Добро. 5 да видим. Я леле, царке съм, мале. Не съм како микробатъл цар толкова. Ено и ово съм як. Нова мапа. Нова мапа съм не супер тако хипер. Леле, да не ми лага. Абе, няма да оставам някой друг да победа. Туф. Оп. Open Gangnam Style. Вай хакер ли или на мен се чини? Добре, ще толкова издържах тук. What the fuck? Леле. Не знам дали правим добър избор, но мислям дека не правя. What? Победа! Вин! Дечки. Ще една рунда. Вин. Кеброна. Се гледаме до нарената. Еве во третата рунда, ова ќе биде последна за денес. Добро. Ајде ова нека ми биде сречна. Леле, тука нема блокови, знам го тоа. Леле, па ни тука. Леле, ама лага. Лак. Излечех се од таа. А, не, сам се. Зашо думам така? What the fuck is this? Опа, оп. Добро. Не е добро. Не кажувам дека добро. Ти одма шо речем добро е. Умрам. Добре. Не е добро. Оп. What the fuck? Айде. Добре, брате. Победа! Уште една. Недориот Боян Спасовски. Уху! Значи, дечки, ако ви се допадна ова видео, ставите лайк, шар, субскрайбс, па ќе се видиме во наредното.